Здравейте, приятели, и добре дошли в село Стойките. Тук ще ви покажем един имот, който е подходящ както за живеене, така и за развиване на бизнес. Намира се на 16 км северозападно от Смолян, 95 км югозападно от Пловдив и само на 7 км от комплекс Пампорово. С автентичния си облик на малко родопско селце, национални традиции, бит и култура, селото привлича многобройни туристи и предлага прекрасна възможност за отдих и почивка през летния сезон и наслада за любителите на зимни спортове. И така, приятели, понеже е много студено и няма да губя вашето време, заповядайте да разгледате това, за което говорихме преди малко. Къщата е с разгъната застроена площ от 308 квадратни метра, построена върху парцел с площ от 357 квадрата. Състои се от 7 спални със собствени бани и тоалетни, обзаведени в битов стил. Разполагаме и с котел на пелети, който отоплява цялата къща. Качихте ли се? Заповядайте да разгледате и апартамента и не забравяйте да погледнете гледката. И само на 1 км от тук се намира лифт 6-местен, кабинков, напълно обновен 2008 година, който води до кула Снежанка. Хайде сега да се върнем на първи етаж, където ще ви покажа механата. И тук е мястото, където може да се съберете с всички ваши приятели и близки. Помещението разполага и с кухня, в която може да приготвите всички ваши любими ястия и да се затоплите покрай камината. Това беше от мен, приятели. Ако ви е харесал имота, аз съм Исмигил Юрукова от агенция Явлена. Свържете се с нас!